Кате-кате. Танцова комбинация с елементи от Пиринската фолклорна област. Размер 2/4, броим раз-два. Състои се от 16 такта. Обърнати сме надясно. 3 бавни стъпки с пружинки. Десен, ляв, десен. 2 бързи и 1 бавна. Назад, напред, напред. Същото с другия крак, като с последната стъпка приклякаме. Назад, напред, напред. Обръщаме се наобратно, 180 градуса наляво, с изправяне и вдигане на ръцете високо горе. Горе. 3 бавни стъпки с пружинки на заден ход. Ляв, десен, ляв. Вдигаме десния крак в полуотворена свивка и задържаме. Горе. 1 бавна и 2 бързи стъпки, като с бавната спускаме ръцете, а след нея се обръщаме 180 градуса надясно. Напред, назад, напред. Отново 1 бавна и 2 бързи стъпки. Напред, назад, напред. Цялото хоро. И раз, два, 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 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2. Раз, два, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2.